Добре, какво става хора, аз съм драун. Снимам това клипче за 6-ти път. О, евала. И тук сме на FoxUp BG. Аз съм драун и просто сега сме в Mineplex, но просто то сервер, аз повече няма стъпа в този сервер. Такова мъчение е. Да се цъка в това и безпощадна тама. Не се намерихме. Просто... фак. Да. Така му почна да снимам някакъв неща, стигнал. Бе! Какво се подкилваш най-наго, брат? Аз тук е някакъв захайт на някакво място, не мога да намерят от 20 години. И сега паши умра и послушай рейчниковете на отсякъде. Аре, бе. Бас трамвая. Фак! Не! О, шит. Шит, ме. Фак. Fuck you, bitch! Ела тук е, негър. Извинявам се. Бисквитка. Така. Ох. Фокс? Да. Човек. Знал как се казваш. Добре, човек, няма ти казвам и това е нас. О, Еган каска намери, брат. Човек не е такива метари нас. Това си... Добре. Граунд. Защо не ще да излизаш, брат? Добре, дай сега, чакай, леко се малко се успокоих. Къде не искам... Какво? Добре, после сега си върсам някаква тема за разговор, защото ми е много нервно, човек, оле. Шести път снимам този мизерен пропаднал клип, да го духа и в клипа. Драуните се са на ду. Верно. Повече един часа спи ми са. Да, снимам този пропаднал клип, за да го кача в моят пропаднал канал. За да кажеш, че си пропаднал, човек. Аз съм пропаднал! След малко може да си и припаднал, човек. Не. Знаеш как ме бъзе? Ако някой ме кюни послуши речи, които на Макс сложи някакви трофейчета, от всякъде ще... Споко. Добре, съни, всичко е под контрол. Ние пък останахме 7 живи, аз още не съм намерил никой с кой да Ние сме 9-17 живи. Аз пък откакто умря 10 пъти, тя аз не съм умирал нито веднъж тогава. Просто брат. Ще речи, които на Макс. Така. Хора, И аз умрях! Yes. Просто не знаете какво ми е. Просто нямам думи, брат. Драуните се садна, човек. Добре, успокоих се малко. Искам сега някой да ти влезне в гръбята и изнасили там. По-добре никой да не ме изнасилва, защото ще речи които от всякъде. Don't rage quit! И това прозвучава леко перверзно. По-добре никой да не ме изнасилва, защото ще речи които от всякъде. Вече за това ли са молежи, човек да не те изнасилват докъде сте? Най-сетне лък. Нещастен лък, да го духа и в лъка. Само псувам, извинявам се, за което просто така, направо ми стана лошо, брат. Това така шиба на върица. Всичко трябва да е так. И как нас? Така, въгъната мишка. Мириш... Въгъната мишка мирише на... Беше зубила. Добре, вече сме 16 умрели, 13 живи, разбираш ли. И аз тук само се натъквам на честове с то всякакви яки екземпляри на айтами, подобия на буклуци. Екземпляри на айтами, подобия на буклуци. И човек, оплетах се. И този клип ще бъде качен на 21, защото в момента 1.10 и страшно ми са пикай. Не се възикам. Страшно много ми се пикае. Искам да се напикае тук на обилно. Но просто... Братле, ако някой гледа този клип, в който жесток се съмнявам, моля ви да абонирайте се за този човек. Омраза ми от него. Пикай ми са така... Искам да се напикавам, моля ви! Ако някой направи гречката да се абонира, моля ви да я поправя веднага.
така на се. Аз лично ще му дам един лайк и дизлайк, ще фърляме за това. Ох, човек. Защото хем ма кефиш, хем ми се повръща от те. Не, човек, Да не говорим, че 1,5 и някакъв ми говори как се напикаем в стола. И просто нямам думи. Чай, че се задавих, човек. Добре, сега ако ни спечеля по-слушай речката, ще си пика в устата цял ден, брат. Края, това човек се да абонирам по конто. Не, възикал съм, бе. Не, човек, после сега ако ни спечеля, ще кажа, ще дупам на всеки. Що трябва да не ги печелиш? Човек, не, просто седми път да снимам това проклето видео и... 8, моля, 8. Нямам думи, човек, просто аз умирам от граници. Това нямаше лойка, виж. Виж докъде се докарах. Умирам от граници. О, тук има някакъв негър. Сега ще го килна, защото съм професионалист в килването, на килване на хора. И сега гледаш този човек се обръща с козуни, 28 хака. Оле, виж как му скочих, бе, бях на 3 сърчица, брат. Оле. Умрях! Почвам си пика в устата. Не, сериозно, моля ви да абонирате се за този човек, умолявам ви. Чао, имаме ли някой бунак, с който да си говорим по това време? Добавялен или някой Вайлсън добавили някой човек. Футе да правим къщата в бъдъга, защото човек просто ще кипна от всякъде. То човек всички в момента... О, банана. Добави банана, просто не човек, някой добави. Ало, банана, какво ста? Нищо за 100. Този човек снима някакъв клип 13 пъти вече. 8, нена. Кефа се, бро, просто толкова смрасен. Какво стана една, защото после не звъннахте, олигофрен? Аз ще ти да ми звъннеш. Бананата тази вечер се спиш ли? Не. Айде да си говорим, защото на мен не ми се спи. Ари. Много ме мързи да спа. Ме мързи да спа, аз най-вероятно си... Много е далеч леглото да отида си легна да спа. Аз ще спирам клипа, човек, защото... Ти мани, че вчера аз заспах на компютъра. Аз вчера някъде заспах към 4-5 часа на комп. И аз така, човек, Елена някакъв ми крещи и докато ми крещеше заспах. Верно ли? Да, докато ми крещеше, представи си. Добре, аз ще свирам клипчето, защото вече ще пикаях марулата. Ще спикаеш в марулята. Човек, не, просто така решнах, че... Как се пикаеш в маруля? Абе няма значение, човек, говоря безмислици, айде. Ще спирам клип.